Днес с Божията помощ искам така да срещаме върху една тема. Какво си готов да оставиш и с какво си готов да се разделиш, вървейки пътя към небето? Ще ви кажа защо. Всеки един от нас, идвайки при Бога, си да какъвто е от този свят. Всеки идва от различна позиция, всеки има своите слабости, грехове, пороци. И въпросът е доколко човек може да каже: Господи, да, аз не се предавам Тебе. Не искам нищо от моето минало да бъде в живота ми. Като апостол Павел да може да кажем: забравям задното и се просявам към предното. Сега ще ви дам и примерно, може примерно за повече за Петър и от апостолите на Христос. И тук Петър специално казва на Господа в Марка 10 глава 28. Ето ние оставихме всичките, поседахме. Това са много силни думи, много силни изповед. Ето ние оставихме всичко. А други са Словото Божие, самият Господ говори нещо, което не е така, трябва да размишляем върху него, да разсъждаем, защото вижте, ако спасен да живе толкова лесно, Словото Божие казва, че има неща, които са трудни в живота ни. Матей 11:12 казва така: а от дните на кръстителя до сега, небесен страж на сила се взима и кръстите на сия те ограбват на сила. И тук е нещо интересно, защото аз съм на сила, мислиш какво? Лука 16:16 казва така, пак подам стихове. Лука 16:16. Законът и пророците бяха до Йоанна. От тогава Божият царство се благостява и всеки на сила влиза в него. Сега нещо, което е важно да се размече. Това, което трябва да съсили човек, именно срещу своето минало. Всеки човек има минало, настояще и бъдеще. Нашето минало е извън вярата в Господа и това е, което е наводило към ада. Приемайки Бога, вече ставим Божии деца. В Словото Божие казва: а на някой да го приеха, Бог даде право да се нарекат Божии деца и ние трябва да го вярваме. Има бъдеще, има и път, който трябва да извървим. Това е път на освещенията. Скоро бяха говорили за това. И наистина това е един път, в който старото всеки намира, новото се възобновява. Самият апостол Павел казва така: не се притеснявам, ако външният човек тлее. Важното е, че вътрешният всеки се подновява, вътрешният човек. И нещо, което е важно, говори като един процес. Ефесяни 4 глава, апостол Павел говори, това е един много интересен процес. Старият човек тлее, новият се възобновява. И това е много важно, много интересно, че така. Така, да се облечете според по-прилично поведение стария човек, да го съблечете, който тлее по измамните страсти. Да се обновите духа на своя и да се облечете в новия човек, създаден по образа на Бога, правда и святост на истината. Събличаме нещо и обличаме другото, но последното си нещо важно – да обновите към ума си. И знаете, представете си, ако един човек дойде при Бога, покая се, също време не чете, не разсъждава, не чуе проповеди, стои на ниво, така без прегръжен, и сега съм християнин, както си, докъде ще стигне? Пред първото изпитание вече го няма. Първото изкушение вече го няма. Трябва да човек да обновява ума си. Да почнем да мислим това, което Бог мисли. Да почнем да разсъждаваме така, както Бог разсъждава в Словото Божие. И това обновява на ума е, че променя самия характер на човека, променя самия него и започва да живее много живота в Христа, чрез духа, който е вложен в нас. Сега, и Адам е спрял малко. Да ви сега. В 1 Петрово, 4 глава, 1 Петрово 4 говори така, относно живота ни. Да живеете през останалото в цялото време. Значи, минало време, настояще и бъдещо. Останалото в цялото време, как го живеете? Не вече по човешки страсти, а по Божията воля. Човешки страсти, така сме преди, стари човек. А Божията воля, и каза така, защото доволно е миналото време, когато сте живели така, както живеете лични си. Каза, доволно това е минало време. Бог никога не съди човека за неговото минало. Разберете ма. Има хора, които казват: аз съм мога да прибога, защото аз съм бил такъв. Вижте, никой от нас не е бил цвет за мирсене. Всеки от нас е бил някакъв в този свят. Грешник, който е пътувал в този свят към ада. Но, приемай Христа, вече имаме нов живот в него. И наистина Бог не дава Словото, дава не духа си, но родил не, показал не всичко. И от нас иска, че всеки това Слово, което Бог не дал, се преобразяваме. И тук в които как слушат това нещо, и ще казва така. А сега всички ние с открито лице, като погледало, гледайки Господната слава, се преобразяваме
в същия образ, от слава в слава, както Духа Господен. Огледалото това е Божие Слово. Гледай към Него. Четей, разсъждавай към Него. Полека, това, което четем, да почва да става живота от нас. Не просто Словото Божие, Колосяни казва така, Христовото Слово да се селява в вас богато, изобилно. Разберете, може нещо да разбираме, но трябва да го приемем. Когато го приемем и да видим който е пече в нас и да време да го живеем. Това е именно Божията мъдрост. Това, което Бог ни дал, като Слово да го приемем и да го живеем. Това е именно животна практика, ако малка е така. Вижте, защо казвам, кой си готов да оставиш? Защото има време, когато човек трябва да е готов за небето. Сега ние казваме в момента, когато приемем Бога, сме готови за небето. Да, така е наистина, според Словото Божие. Приемаш, обаче, когато човек живее на тази земя, никой не знае колко време има на тази земя. В този период от време има възможност да живееш според Божия стандарт и да се вършиш много в света. Това е реалността, жалост. И ще знаете, има една притча, няма ще цялата притча, не отнема време, за 10 девици. В началото бяха събрани. Всички очакаха Господа. Всички бяха заедно, ядяха заедно, спяха, всички живееха заедно. Обаче в един миг, докато се бавише младоженеца, всички се задрямаха, всички. И в един миг младоженеца се чу за тръба, младоженеца идва. И тогава всички измаха своите светилници и си рекаха да сме готови. Обаче едните през това време ги нямаше, бяха отишли да търсят. Нямаха масло. И докато се върнаха, вече вратата затворена. Ще почна тази история сега. 5 от тях бяха готови. 5 нямаха масло в светилници си. И по целия момент тръгнаха да търсят. И какво стана сега? И казаха, дайте от вашето масло. Тези, които нямат, искат тези, които имат. И те им казаха, изведете си, живете вие, да не би нашето да не стигне за вас, после и да останем. И когато те си отидаха, младоженята пристигна и готовите влязоха там, готовите. А другите, като се върнаха, почнаха хлопа да викат, а той им каза, ние познавам откъде сте. Ние знаем откъде сте. И ние познавам. Значи, искам да кажа, че има време човек, в който човек наистина трябва да избере Бога, се покая. И стъпка в стъпка се подготви за небето. И в този път на подготовка се иска решение от наша страна. Има неща, които Бог не ги одобрява. Има неща, които Бог ще не заобличава. Има неща, които сами знаем, че не са добри. И сега е времето. Евреи казват така, 3.15. Ако днес чуете гласа му, не закорявайте сърцата си. Това е много важно. Да внимаваме, когато Бог ни говори, да не се правим, че не го чуваме. Или да кажем, това не е за мене. Напротив, Бог говори на хората. Още почна своите си. Така че. Гале, представете, Гале. Извинявайте много. Така. Сега. Събия и Петър, когато каза, Господи, ние оставим всичко последваме. Искам в една история сега да влезем в Лука 5 глава, когато Господ призова Петър да бъде него последовател, да го последва подари него. Нека принесе в тази история. Петър, Яков и Йоан, те бяха трима рибари. Трима рибари, ловци. Но после, когато те след Христос, станаха трима апостоли. По-късно, когато се умре възкъсна, бяха тримата, които бяха стълбове на църквата в Йерусалим. Рибари, обаче, бяха достойни да стоят най-високо в църквата. Ще казвам тези неща. Не е важно колко си богат, или колко притежаваш, или колко си интелектуално повече от другите. Важно е да бъдеш верен на Бога. И когато Бог те призове, да кажеш, да, Господи, готов съм. Това е най-важното. Човек може да е много мъдър, може да е много умен, но когато Бог му говори, той като не чува, каква е да? Каква е ползата? Сега при малко евреи каза така, ако днес чуете гласа ми, не закорявайте сърцата си. Не закорявайте. Сега, чета в тази история сега. В Лука 5 глава, тук от 1 до 11, стих па си ще прочета сега. Веднъж, когато народът го притискаше, да ще е Божият стол. Виждаме така хора, които гладни и жадни го са, притискат го. И той го направище. Той стоеше като гърдесто езеро. И видя 2 лади, спрели край езерото. А рибарите бяха излезли от тях и изпираха мрежите. Значи езерото, рибарите ги няма,
те мрежите правят или там са лодките. Така, и като влиза в една от ладите, която беше Симоновата, няма нищо случайно. Ладата на Симон Петър беше там. Помоли го. Исус моли Петър, вижте погледнете, моли Петър защо? Да я отдалечи малко от сушата и седната получаваше народа от ладата. Това е нещо важно. Първо словото бъде, че хората имаше жажда за Божие Слово. И хората чуваха това, което върши Христос, това, което говори, и го седнаха още от начало, когато Исус почна да проповяда. Ако ще Матея 4 глава, 17 стих, там като почна, още от тогава множества идваха по него. И той беше непрекъснато всеки ден. И слава Богу, Господи, наистина, отстои се виждаме така в тази история. И някой може да каже наистина, какво толкова говори Христос, кой беше причината да го следват. Накратко ще прочна само една история в Матея 7 глава. Значи, изна 4 глава, когато почне Христос да проповяда, каза така, от тогава се почна да проповяда, казвайки, покайте се, защото наближи небесно царство. По-късно каза така, после, в Словото Божие ни каза, коя е причината хората да го следват. Вижте, след проповедта в планината, и когато Исус свърши тия думи, народ се чудеше на учението му, чудиш се. Те бяха слушали, бяха виждали, ама така не бяха виждали, не бяха чували. Що? Що да ги получаваш като един, който има власт, а не като техните кризиси. Те вече правиха сметка, разграничаваха, те бяха на Божия народ, Израел. Те слушаха Божие Слово. Обаче това, което говори Исус, имаше разлика. Беше различно. Те бяха думи на живот. Не ритуали, не традиции, не спазване на нещо друго. Думи на живот. И когато се от хълма, последваха големи множества и отига тръгна. И винаги, когато Исус беше на тази земя, през всички дни, покрай него винаги имаше много хора. И хора, които бяха жанни. За жалост, не всички бяха ревностни за това. Някои идваха болни, други говориха болни, други идваха да го опонират, други идваха да влизат в спор с него. Но така не, че около него винаги имаше хора. И Бог всеки не върши чудеса. Сега, и Исус получава народа от ладията. Сега, как получава? Просто обикновено и разбираемо. След към тези ще вижте. Много път съм казал и пак ще го кажем. Понякога за жалост съм слушал проповеди от различни проповедници и като почнат да говорят на един такъв много духовен език, трябва да има речник до себе си. Да каже, човек, то човек, който каже сега, да взема речника, да чета от речника, да търся думата, която е казала. Разберете, от такова проповядане не знам кой колко разбира. Исус проповядаше толкова елементарно, тези рибари, после казах, неграмотни неуки, така в Гене. Неграмотни неуки рибари го разбраха. Не само го разбраха, но го последваха. Така че, тук има едно поучение за нас, като християни. Благата вест трябва да бъде достъпно и лесно разбираемо за хората, на които го споделиме. Ако аз говоря нещо много сложно, каква е ползата от цялата работа? Каква е ползата? Кой ще го разбере? Значи, тая благата вест трябва да стига до хората по една елементарен начин. И той това направи. Отида при рибарите, прави ниската прослойка, прави неграмотни хора и им говорише. И кога бяха тези хора? Вижте какво стана сега. Това беше началото. И той в същата глава, Лука 5 глава, по-късно, когато езика им Леви и Матей, също Леви, който стана после един от апостолите Матей, и него отида го вика, той беше банкер. И когато го езика него, какво прави, вижте. И на него му каза благата вест, и той остави всичко. И каза така, тогава, когато беше в огощението на маса с бинеси и грешници, тогава го опрекнаха, що стои там. И той каза така, здравите нямат нужда да тека на болните. Не съм дошъл да за правилните на грешните на покаяние. Така че виждаме, тези стихове имат сила и днес. Бог не даде за тези, които са най-нагоре, тези, които са най-умните. Бог даде за хората, които го търсят. И когато, ако гледате писанията, когато Исус говореше и имаше върши чудеса и знамения, каже, винаги имаше около него бирници и грешници, които се приближаха към него, а фарисеите книжите роптаеха пред него. Две групи хора. И хора, които го търсят, и други, които са противопоставят срещу него. И въпросът е, и всеки от нас трябва да разбира към коя група е. Тези, които опонират на Господа, или тези, които искат да бъдат за него. Не вярвам, че естествено от тази група, които искат да бъдат за него. Сега, когато говорим, че всичко това е разбираемо и леко, вижте, ще кажа защо. Ако искаш Христос беше дошъл при браш клиниците, фарисеите, най-умните тогава, които знаеха всичко, и закона и всичко. А го шел при тях, и те чакаха да приемат, и те чакаха да говорят, и ще кажем, проследето умира. Защото това е само за тези, които са най-горе. Обаче Исус каза Словото Божие, каза, вижте, понеже, братя,
Вижте какви си призваните, че между вас няма мнозина мъдри, според човеци, които нито мнозина силни, нито мнозина благородни, но Бог избра глупите неща на света, за да посрами мъдрите. Също избра Бог немощни неща на света, за да посрами силните. Още долните презените неща на света избра Бог, дай онези, които ги няма, за да мъжи тези, които ги има, да не се похвали ние на твар пред Бога. Никой не може да каже, аз съм бях твърде, така знаеш, можеш, силен, мъдър, за те Бог дали и мама избра и мама направи. Не. Никой от нас не може да каже. Напротив, тя знаеш, че без Бога си имал нищо. Една нула. Един човек, който по толкова млада. Но приемайки Христос, сега ще вече Божие дете. Но на основание на това, което той направи на кръста, нещо си добър. Някой си мисли, че едва ли като приемем Христос, на първи ден, на първи ден ще бъде някаква страшна промяна в него живот. Не, тя промяната Бог я прави в нашия живот, новораждана. Но живота, целият живот на човека е промяна. Промяната е стъпка по стъпка, ходим в нов живот, докато отивам при него един ден. Слава да бъде Господа. Сега, Симон се покорява на Господа всеко съвище. И като престана да говори, рече Симона, отигла към дълбоките спосети мрежите към Ловита. Сега, Симон може да каже, Симон ще каже, учителю, ще моля, тук цяла вечер не ходим в мрежите, представете си цяла вечер лова, няма крайм риба. Може да си представите какво стоят на тези хора. Представете си, отивате за риба, цяла вечер, това е вашата работа. Работите, така ще трябва нищо. И вас имате семейство, имате деца, тези хора чакат пари. Какво ще стане? И представете си какво настроение са. И той точно идва Христос. И той му каза, и той каза, учителю, цяло се тръгнахме, нищо не ловихме. Но пак по твоя дума ще говорим. Виждам тук, че на покорство. Петър може да каже, извинявам се, ти можеш да познаеш какво трябва там, да говориш. Аз морето аз се опознавам по-добре от тебе. Защото аз се варя хляба толкова години. Аз имам лодки, имам се мрежа тук, аз имам влияние тук с тези хора. Петър може да каже нещо. Това е азът на Петър. Но Петър се смири. Смири се и каза, по твоя воля ще ходим. И вижте какво стана. Когато кажем, не е моята воля, твоята воля, винаги става нещо в живота на човека, разбирате ме. И най-вече когато се смиряваш. Кажеш, не е моята воля, твоята воля да воля. И вижте сега Словото Божие каза така. И като сториха това, ловиха твърде много риба, така защото се прекъсаха мрежите им. И кимаха за здравниците в другата ладия да им дойдат на помощ. И те дойдоха и напълниха двете ладии до толкова, защото чакаха да потънат. А Симон Петър, като видял това, падна пред Исус от нозе, колене и каза, иди си от мене, Господи, защото съм грешен човек. Сега някой ще каже, как стана така, изведеш, Петър, как се излезе тази трансформация, тази промяна? Ще сега. Петър беше брат на Андрей. Сега, четем първо, искам да кажа стъпка се. Йоан, в Йоанна първа глава, сега, Андрей беше ученик на Йоан Кръстител. Йоан. И когато дойде Христос, Йоан Кръстител каза, ето Божият агнец, който се греха. Андрей беше там, видя. И Андрей отиде при брат си, при Симон, и му каза така, виж се каза така. И днете двамата, които чуха от Йоанна за него, и го последваха, беше Андрей, брат на Симон Петра. Той първо намери своя брат Симон и му каза, намерихме Месия, който значи Христос. Брат му хабер няма, той лавирува. Той каза, брат да намерим, той се вълнува, Андрей. Малко и много Петър си каза, добре. Добре ще намерим, хубаво. Сега обаче има една друга история. Тъщата на Петър беше болна. Примерно това ще сега. Това са фактори, които влияят върху Петър. Словото Божие каза така. И като стана излезе от синагогата, влезе Симоновата къща, а Симоновата тъща беше хваната от силна треска. И помолиха го за нея. И той като застана над нея, смъл треската и тя я остави. И на часа стана да им прислужваше. Се Петър, ако първи момент да не бил вярваш. Не знам какво става тук. Той каза, оставим, аз съм рибар. Андрей се занимава със своя човек. Обаче Петър видя какво стана с същата му. Андрей му каза, се това чу Словото Божие. Вижте, Словото Божие има сила, разбирате ме. В Римляни 1.16 апостол Павел каза така, не се срамувам от Благовестието Христова, който е Божия сила да спасен всеки, който вярва в него. Словото има сила, разбирате ме. Не пазват, хората казаха, говори като един, който има власт и сила. Самото Божие Слово има сила. Това не са просто думи. Това е Божие Слово. Представете си, вечният Бог остава вечно Слово за нас хората, ще искат да спасим. И това Слово наистина беше доко Соломон Петър. И Симон се покорим. От една стои азът на Симон, да се стои Господ Христос. Азът се смири
и беше издигнат Христос. Помните, когато Йоан Кръстител кръщаваше в Йоан, няма ще се не много време, Йоан 3 глава, когато Йоан Кръстител кръсти Христос, после двамата почна да кръщават. И хората казаха, учителите казаха, Йоане, всички отидат при Йоан, когато кръсти там. И Йоан, помните какво каза? Йоан 3:27. Никой не може да вземе върху си нищо, ако не ме даде от небето. И после като Христос каза, аз трябва да се смалявам, а той трябва да се издига. Това е християнството, видите ме. Християнството е смирение, смаляване. Ти си малък, Бог е велик. Когато човек може, аз там Бог го няма. Дявола каза, аз, така е, ще е погнал тежи. Да ми каже, гордостта е страшно нещо. Напротив, смирението, точно смирението е благоприятната почва, където Бог работи. Колко повече се смиряваш, толкова повече Бог се употребява. Колко повече се сгордяваш, толкова повече Бог ще бъде от тебе. Това е истината. Сега, сетите покорство. Какво стана сега? Словото Божие каза, не могат да напълнят две тилари. Благословение и благодат. Когато се погориха. Ако Петър беше казал, моля се, остема, така, нали, моите уважения, уважавам те, нали, умен човек си, где му проповядаш, върши своята работа. Но мен не ме закачи. Ако Петър беше казал така, няма проблеми. Господи ще остави. Обаче Петър се смени. И сега Петър падна пред на Исус Христос. Когато човек осъзнае кой е той и кой е той, винаги пада пред него с покаяние молитва. Знаете, Захей, същата работа. Захей беше богат човек. Беше бирник. Но когато един беше накачал на дърво да види Христос кое е, просто му каза, сес. И днес ще престоя дома ти. Седи, престояха, прекараха доста някое време заедно и казах, аз съм готов, каза, да остави всичко този свят, да върна на който съм грабил да натък. Знаете, няма как да сеш Христос и да няма промяна. Просто невъзможно. Човек, сещане Христос, реално винаги става промяна. Може бавно, стъпка в стъпка, обаче става промяна. Сега при малко говорихме, наистина, да кажем, че понякога човек може да изпадне в ситуация, наистина, да се греши. Нещо. Вижте, притча, казва така, праведният и 7 пъти да падне, Господ пак ще определя. А дума се, Екклесиаст казва, няма праведен човек, който да върши да бъде греше. Значи, това ще ми праведни, ние си праведни не поради нас самите, а поради Христос. Във 2 Коринтияни 5:21 казва така, Бог направи грешен онзи, който не знае грях, да знаем, че с него ние правим пред Бога. Нашата праведност е на основание на това, което е платил Христос. И наистина, точно това, всеки човек може понякога да се греши. Не труднем греха, но човек може да се греши. Словото Божие Яна каза така, ако някой каже, че няма грех, лъжи Бога и прави себе си лъжец. Но когато се греши човек, ида при Бога и каза, Боже, прости ме. Прости ме греха. И ще греха спред тебе. И бъде така, че Бог е верен да я прости всеки грех, всяка неправда. Така че има път. Път е Христова кръв. Сега, Исус съзна, че той каза, защото съм грешен човек. Там, където ще Словото Божие, Исаия 55 така, Бог обитава на високо и свято място. Обитава вечността, но ще така, където има съкрушено сърце и разкаян дух. И ще съкрушено сърце. Сега ще прочитам един псалом. Псалом 34 казва така. Относно смирението, вижте, това е много важно. Господ се близо при онези, които са съкрушено сърце и спасява никога се разкаян дух. Съкрушено сърце и разкаян дух. Това е нещо, което Бог идва и го променя. Вижте сега. Павел един път в Тимотей пише много интересно. Аз някой път си казах, Господи, Павел нямаше други хора около себе си да ги види и само говори себе си така. Това са много силни стихове, се казва сега. Тимотия на 15, Павел каза, вярно е това слово и заслужава пълно приемане, че Христос Исус дойде на света да спаси грешниците, от които не главният съм аз. Павел каза, аз съм главният грешник. Викам, добре, Павле, нямаше около тебе други хора да види някой да видиш, защо мислиш само ти? Така си мислих. Обаче, когато човек гледа към Христос и гледа към себе си, вижда своето реално състояние. Вижда, че просто да никъде без Господа. Той не гледа другите. Фарисея, помните, когато бяха в храма, каза, не съкат, то се съкат, той не съкат. Фарисея имаше гордост. А когато човек е сменен пред Бога, той винаги гледа към Бога и винаги вижда своето реално състояние, такова, което е. И осъзнава кой е планал Бог за него.
Вижте сега, той тук дава описва как му се явил на самия Павел в Коринтия 15 глава. А най-после от всички се яви на мене, като на някой извер казва. Защото аз съм най-нищожният от апостолите, който не съм достойния апостол, се нарека, поне не гони в Божия църква. Знаете историята там, пътя за Дамаск. Но искам да кажа, че важно е човек да гледа към Христос и наистина да стреми скъпа в стъпка да се приближава при Него. И това е много важно да разберете, това е нашия живот. И когато ни приемем Бога, че Христос е призив за служение. Той каза от сега, човек ще ловиш. Каза на Петър, правата съм казал. До сега ти беше ловец, тук риболовец. Сега ще сменеш професията. Каза така, понеже той и всички, които бяха с него, се очудиха на ловитбата на рибата и ще ловиха. Първата реакция. Очудиха се. Ама всичко само толкова сега. Също и Яков и Йоан, синец на Даве. Яков, Йоан и Петър, тримата рибари, всичко става сега. Които бяха Симона съдружници, а виж рече Симона, не бой се, от сега човеци ще ловиш. Човеци. Сега дума, до сега това, което вършеше рибата, беше добър рибар. Сега вече искам наистина да ловиш хора за небето. И наистина, ако четем Словото Божие, Петър и Яков Йоан бяха така и ни от видните апостоли, ако мога така, на първата църква. Но важното е, че човек, когато дойде Божия призив към него, да не каже, ама аз не ставам. Знаете, Симон, когато Моисей, когато дойде при него призива, той кой каза, аз заекам, не мога. Гидеон каза, съм най-малкия. Просто, знаете, че винаги човек, когато дойде призив към него, той вижда своите слабости, свои негативи и едно негативно отношение към себе си, аз не мога. Много път се говоря на хората, да говорят, да проповядат. Брат, аз не мога да говоря, аз не мога да... Аз се заикам, виждаш какво говоря. Не е просто да можеш и не можеш. Кажи, Господи, искам да ти бъде верен, да бъде за тебе, употребен. Когато ти ще кажеш, Господи, няма да употреби, Бог знае как да направи. И тук Словото Божие казва, вижте, в Галатяни 2 глава, 9 стих, за Петър Яков Йоан се говориш, когато Павел срещна с тях. И когато познаха дарят на мене благодат, той Яков, Кифа и Йоан, които се считаха за стълбове, дадоха 10 на общение на мен. Стълбове, тогава Павел е срещна с тримата. И какво искам да ви кажем? Рибари, не гърмовите науки, стълбове на църквата. Значи не е важно колко си тук, не е важно колко си нещо финансово. Важно е сърцето да сме верни на Господа. Вижте, нямаш да чувствам към един си, който е наложен в мислиш Ешов. Коринтия 4 глава, първи стих. Точно така. Така всеки да не счита за Христови служители и настойници на Божията тайна. При той, което той се иска от настойниците, всеки да се намери верен. Не умен, не богат, не благословен. Верен. Верността е нещо, което е ценно. И знаете, много път съм дал като пример. Представете едно семейство, два мъж и жена. И сега двамата си правят завет, жената са. И сега жената казва на мъжа си, мъжа много, 364 годината ще бъда вярна и не ще бъда невярна. Как мислите, как се чувства човек? Или обратно. Верността е много важно, разбирате. Това е много важно съсловие. Това е с любовта. Обичаш даден човек, искаш да бъдеш верен. Не го ли обичаш, няма как стане. Затова първата обичаш да развиваш Господа, да бъдеш ближен като себе си. И когато обичаш, ще бъдеш верен на Господа. И тогава наистина ще бъдеш употребен. Сега, Симон падна пред нозете на Христос. Осъзна кой е той, осъзна кой е Господ, осъзна своето реално състояние. И сега, когато става дума за призива, вижте, той му каза, ще бъдеш наистина мой съработник на нивата, ако мога така. И сега искам да кажа такава самата, какво стана така седи. И когато беше така, и когато излякоха ладията на сушата, оставиха всичко и отидаха след него. Отидаха. Виждаме, че призивът винаги има следствие. Тръгваш. Няма как Бог да призови за нещо и да оставиш нещата по пътя. За жалост имаше такива апостоли, които тръгнаха подир Господа, а после се върнаха. Казаха, тежко е това учение. Имаше човек Димас, който биг на света. Винаги ще има. Въпросът от кои си ти? От тези, които ще следят Господа до край, и от тези, които някакъв път ще се върнат. Това е страшно да битма. Това не е игра. Едното говори към вечен живот, другото връща в ада. И наистина сега,
Искам да кажа някои духовни истини, и после ще кажа още някои неща относно това. Какво имаше Петър и какво точно стана, къде е полката за нас. Сега, докато човек не осъзнае своята греховност, то той няма да осъзнава нуждата с спасителя. Ще кажа защо. Отивам при хората и им говоря за Господа, те твари. Аз не лъжа, ни крада, не убивам, не правя нищо лошо. Аз не съм грешен. Хората живеят със своята си правда. И когато тя се покая, той казва, за какво се покаявам? Аз нямам грех. Когато човек не знае, че той е грешен преди Адам и Ева и има нужда от покаяние, той живее със собствената си правда. А неговата правда е тази, която говори към Ада. Това е самата истина. Сега, и когато се научиш да се покоряваш безусловно на Господа, тогава ще видиш неговата благодат и милост. Когато се покоряваш. Когато ходиш с асът нагоре, няма да стане. В Яков 4 се казва така, Бог на смирените дава благодат, а на гордите се противи. Ако човек ходи с главата нагоре, здрав, силен, богат, щастлив, и казва, аз мога, аз съм добре. И така, че важно е да няма смирение. Сега, Петър и Яков бяха добри рибари, но станаха после много добри служители на Христа. И сега идва, малко ще задам въпроса, какво оставиха, вижма? Какво оставиха те, какво те оставим самите ни? Сега, първо, кой беше Петър? Вижте, нека погледнете Петър. Ако един Петър сега, един бизнесмен. Някой бизнес казва, аз съм бизнес сега. Петър кой беше, вижте сега? Не съм малко хора, вижте сега. Петър имаше мрежи. Имаше ладия лодка. Имаше съдружници. Имаше богат улов. Неща, които са добри неща. Вероятно с тази страна семейство си. И видим, той семейство, риба, прехрана ги остави на малка страна, когато тръгна след Христос. Не, че да едва не ще оставим семейството и няма да работим. Не. Си да ми кажа, че има нещо, което е приоритет. Бог и Неговото Слово. И Неговото служение. Знаете, много път се, не знам, преди години, като чух в Библейска академия, лектора каза така, погледнете така едно колело. Това са много спици. Сега, семейство, деца, работа, служение, църква, това са определени спици в колелото. И когато едно от тях занемариш и остане, цялото колело започва да хлопа. Ще към тези неща. Трябва наистина всяко нещо да бъде на правилното място. Не направо да си казва Словото Божие. Не се притеснявайте какво ще четете, кой ще пиете, кой ще обучите. Търсете първо Неговото царство и Неговата правда. Всичко останало, така което е приемал, така ще го прибави. И сега, нека това вземе върху думата сега. И днес хората се стремят да имат тези неща. Работа, съдружници, семейство, бизнес, това е всичко хубаво. Обаче, кое е най-ценното? Най-ценното е Христос и вечния живот. Ще кажа защо. Всички други неща са за тази земя. За този живот, за тази земя. А това, което е ценно за небето е именно да имаш Христос в своя живот. Христос и вечния живот. И по-важно е духовното, колкото материалното. Вижте, материалното днеска можеш, защото може да го нямаш. Обаче духовното е по-важно, по-ценно. Защото който повярваш, ще има наистина вечен живот. Сега какво стана? Уловиха твърде много риба. И тук трябва в Яна 6 глава, когато Исус храни с няколко хляба и няколко рибки, няколко човека, да е 5 човека, дори пак го търсиха. И той тогава кой ми каза, помните ли? Не ме търси, защото видях семейта, защото нямахте рибата. Сега искам да ми кажа, човек не трябва да тръгне против Господа само да хляба и рибата. Не, че не са нуждаем, вижте. Има неща, които са приоритетни. Сами се казва Словото Божие, не само с хляб ще живее човек. Да, и хляба е необходимо. Обаче не само с хляб. Има нещо, което е по-важно. Живее хляб. Има само той, Господ казва. И когато Петър каза, ние оставим всичко, ще последваме. Какво оставим сега днес, вижте? Нашите грехове, слабости, пороци, разочарования, неуспехи, провали. Всичко оставим назад, да. И казваме, Господи, това го оставяме. Какво получаваме? Получаваме вечен живот. И наистина това е много важно. Христос проповядваше от Ларията. Днес ти можеш да го говориш на хората от там, където си. Не търси специално място. Но бъди искрен пред хората. Бъди верен на Господа. И Бог ще оподиви всеки. Аз казах при малко, не е важно да си много тук. Не е важно да си много умен. Ако ще аз няма висше образование, не е важно колко образование имаш. Зато сега е важно. Пред Бога е важно верността. И да си кажеш, Господи, да, идвам такъв къс съм. И когато ти си отворен за Бога, той непременно не се ще има прогрес в твоя живот. И прогрес в Господа. И от тези апостоли, Петър, Яков, Яна и другите останали, бяха обикновени хора като нас. Но когато тръгна след Господа, вече станаха необикновени. И сега дума, Бог взима обикновените хора да върши необикновените неща. Той е същия днес. Така че не гледай своите способности. Не гледай това, което можеш или не можеш.
да кажи: Господи, готов съм. Готов съм да ти бъде верен. И наистина, ако ти искаш да бъдеш верен за Господа, моли се. Бог ти ме така, че жътта земя, работи си малко. Винаги ще има работа на нивата. Така че всеки от нас може да бъде употребен. И което ще самия завърши с един пасаж в Коринтия 9 глава. Тук говори компромиса, който трябва да правим ние с нас, самите, ако трябва, за да може хора да спасяват. Това е нещо, което много силно вижте. Компромис не за грях. Компромис с хората, на които говорим. Сега апостол Павел казва така. Коринтия 9 глава. Защото ще пресвета, че съм свободен на всички човеци, свободен казвам, аз заробих себе си на всички човеци. Свободен зароба си. Защо? За да придобия мнозината. На юдеите станах като юдеен, за да придобия юдеи. На тези, които са по закон, станах като чем закон, за да придобия тези, които са по закон. Тези, които нямат закон, станах като един от тях. На слабите станах слаб, за да придобия слабите. На всички станах всички, по всякакъв начин, за спасение от силната. Всичко това върча заради благоденствието, за да участвам и аз в него. Виждам колко ясно каза Павел. Просто когато говориш с човек, сес на неговото ниво. Няма или опитай се да бъдеш като него. Не да покажеш колко много знаеш, не да покажеш колко много едва не си по. Не, няма да такова нещо. Напротив, говори с него така елементарно, разбираемо, да разбере благата вест и същността на това, което му говориш. И вярвам, че сега Бог и днес може да употребява всеки от нас. Но въпросът е от нас. Трябва да има решение. Какво си готов да оставиш? Защото виж, когато човек трябва да служи, винаги остава нещо. Времето ще бъде по-скъдно. Няма да ще време много с приятели. Няма да ще време с това или това. Просто едното за сметка на другото. Ако избереш Господа и вечността, вече тръгваш по нов път. Нов живот, нови приятели, нови... Всичко е ново. Нова посока, нови цели. И вече старите почва остатък на заден план. Така че тези сега трябва да ги разбираме. И защото ще казваш, що понякога тръгни се от Господа, винаги някой ще каже: кой трябва бе, човек, какво ще такова? Събираме тук, идем, пием карти, играем. Какво правиш там, бе? Била така, бе. Винаги ще се намерят такива хора, приятели. В кавички, остават компания. Разберете ме, това е време на изкушение. Време, в което рогата иска да върне там, където си бил. Обаче от нас зависи, с кого ще положим. Нека Бог да ме благослови. Нека спрямо. Дели, помни сега, ако ще